Atka. Всеки ден, така започна историята на един гамен. Сякаш беше вчера, бяхме много малки, винаги вбесявахме своите майки. Нямаше поверен от мен в квартала, но сега е малко по-различно от тогава. Кво става? Времената бяха тежки, гледахме момчетата с кинти и скъпи дрешки. Разказвахме си смешки в махалата, крадяхме дъвки от кафявата барака. Пораснахме малко с изминалите дни, закачахме момичетата като се стъмни. Драмата идваше с другите, по-големите, взимаха ни парите и създаваха проблемите. Ето ме сега, точно срещу теб, лошите неща ме правят по-добър човек. Когато бях дете, обикновено момче с охузани колене, стоях пред блока и си мечтаях да съм по-добър герой. Когато си играех, бях дете във времето, когато шоколад и кола бяха по-скъпи от злато. Събирахме се всички на големи банди, не се подчинявахме на родителски команди. Спомням си, когато имаше режим на тока, чудехме се всички защо е тъмно пак пред блока. Дядо ми имаше си гула комби, връщаше се като зомби. Кините в семейството ни бяха дефицит, баба се страхуваше да не стана бандит. Но живота е такъв, ситуацията е такава, а аз отраснах такъв в тази държава. И пак бяхме деца, сега не е така.